Здравейте хора, аз съм Халата 2000. Аз съм Кили 500. Ядосани сме. Да. Изхарчихме, само да помеся. Изхарчихме 2 лева за никакво предизвикателство. Нищо не пише. Пише. Те дъвки фа са най-тъпите на света. Взехме се да се задържим дъха. Сега не знаем какво ще правим. Добричко. Дано сте изгледали шейково предизвикателство. Да ви е било интересно. Да. Аз през цялото време го миришех да видя дали е хубаво. Да. И сега ще се върнем. Добре хора, сега ще имам нещо. Искам да ви питам нещо. И искам да пишете в коментарите. Ако не пишете, ще ви се разсърдим. И ако имате клипове в канала ви, винаги няма да ги харесваме. Държа са много готини. Сега. Който се абонирал за Марина Маринова, да пише в коментарите кой е. Да пише аз. И 23-мата човека, които гледаха, кой беше? Не, 29, които гледаха предизвикателство, да се абонират. Плиз. Даже искам и Емил Конрад. Който един приятел познава Емил Конрад. Едно момиче познава Джироджи. Галка Про. Не. Тя отдавна се познава Джироджи. Защото гаджета, като е тази пръчка и е тази опаковка, ще завият и ги мятам. Ще правим фокуси. Да. Виждате, тук има дъвка. Ето е дъвката. Ето е дъвката. Сега. Правим агийки. Вуаля. Няма дъвка. Къде ли отишло? Марина е сега. И добре хора. Сега е Марина. Да. Сгънах дъвката на 4 части. И сега. Брекада, време си сладим. Изчезни. Няма да. Сега. Сгънах пакетчето. Така. Дъвката я извадих. Няма го пакетчето. Му за пакет. Добре. Ето. Опаля. Ето го пакетчето. Така хора. Сега разбърках. Направих така с дъвката това. И нашето пакетче стана по-твърдо и тежко. Сега ще го запаковаме. Дъвката. Чао! Не мога да стигна.